отивах насам и ме среща едно птиченце. И ми казва: бързо отивай в детската градина, там са най-добрите и най-умните деца. Верно ли е това? Да! А вие знаете ли тогава аз кой съм? Аз съм най-великият мадьосник и владетелят на балончетата. А вие обичате ли да си играете с балончета? Ама с такива малки балончета, нали? По-големи балончета. А са такива големи балони. Добре. Ей, с такива големи балони. Ама тогава какво още чакаме? Нека да започваме. Имате ли ръчички? Добре. Обаче, я да видим, можете ли да ръкопляскате? Като всеки мадьосник, на мен ще ми трябва вълшебната плод. Пръчка, точно така. А сега моля никой да не става. Аз ще идвам и вас. Искате ли още един опис? Мога да направя по-голямо балонче. Обаче, вътре в по-голямо балонче мога да сложа малко бебенце балонче. Искате? Искам да ви покажа един по-голям балон, обаче първо искам да попитам: вас страх ли е от змия?
един балон дълъг. Ама много дълъг и така се гърчи като змия. Абракадабра, симсалабим. Големите балони са много страхливи. И когато децата се радват, те така и скачат и се радват, големите балони през ключалката и си заминават. Ей, питам тя ви, защо децата ви се радват? Ами, като искат да се радват, ама тихо. И как ще се радват тихо? Е, така, могат да се радват на ум. Как така? Я да видя, всички така да се радват. Я да видим. Да, друго. А сега, внимание, пълна тишина. Защото това е много голям и сложен фокус. Даже ще ви трябва не една вълшебна палка, ами две. И така, внимание! Абракадабра, симсалабим. Топ! И така, абракадабра, симсалабим. Абракадабра, симсалабим. А сега внимание! Хайде още един балон. Понеже сте много послушни, добре. Хайде!
бихте се лъжи. Я да видим последен опит, но наистина, тихо, защото балоните се страхуват. И така. Може да ръкопляскаме. Добре. А сега, вие казахте, че обичате фокусите, нали така? Ето сега ще ви покажа един фокус, обаче предупреждавам, че е много опасен. Искате ли? Ако ми не съм казал какво искате. Ето тук, по средата, на стаята, искате ли да си направим един голям огън? Да видим госпожата дали е съгласна да запалим един огън тук. Тя каза, не е съгласна. Сега като помисля, може ли да палим огън в градината? Не палим огън, защото можем да направим пожар. Обаче, аз, нали съм велик мъчастник, мога да направя едно малко огънче. Къде да го направя? Тук на моята ръчичка. Съгласни ли сте? Брейци сте умни, че да се изгоре ръчичката, нали? Няма ли да изгоре, бе, момче? Я кажи, как се казваш ти? Мишо. Мишал. Добре, аз ще запаля огънче, обаче, ако се опалям, ти ще си виновен, да знаеш. Съгласен ли си? Не си съгласен. Разбрах аз. Добре, деца, нека опитаме да направим едно малко огънче тук, на моята ръчичка. Обаче, искам много да внимавате, защото може да ми затрябва и вашата помощ. И така, имам ли нещо в тази ръчичка? Нещо в тази ръчичка. Внимание! Взимам тази купа с вълшебната водичка, от която направихме големите балончета. Имам ли още веднъж питам нещо в тази ръчичка? Няма. Потапям тази ръчичка един път, два пъти, три пъти. Нали така? След това взимаме вълшебната палка и казваме вълшебната дума. Абракадабра, симсалабим. Искам да ви попитам, вие в детската градина учите ли се да броите? Да! Значи можете да броите до 3. Нека преброим заедно до 3. Хайде! Толкова бързо се случи, не можах дори да го видя. Искате ли още веднъж? Чакай. Хубаво, още веднъж ще ви покажа, обаче аз забравих как се прави. Ще ми подсказвате ли? Да! Добре. Какво беше сега първо? Лопата. И после какво правя? Колко пъти? 3 пъти. Добре. 1, 2, 3. Така, добре ли? Да! И сега какво правим? Вълшебната палка. Ясно. Какво казваме? Я да видим всичките да кажем. Така. И сега какво стана? Да броим до 3. Сега можем да ръкопляскаме.
Аз сега, преди да включа музиката отново, искам тишина, искам първо да се огледам. Оглеждам се. Оглеждам се и искам да попитам, защото не виждам, има ли тук случайно някое момиченце? Може ли да вземем някакви мерки? Някое момиченце, което много иска, внимавайте, много иска да стане принцеса. Колко много принцеси. Ето. И така, Михаела. Без какво не може нито една принцеса. Аз. Без рокля? Значи ако е банята, не е принцеса, така ли? Или ако е с дънки? Без диадема, топло. Ръчичката. Добре. Ръкопляскайте. Каква ще е тази принцеса, ако си няма корона? И така. Я да видим, Михаела, къде е твоята корона сега? Имаш ли си чопче? Няма чопче. Тук да е някъде в гърбенцето? В гърбенцето няма. Обърни се към това. Тук в ушенцето? И там няма корона. Какво ще правим сега без корона? Ти казваш, че няма принцеса. Сетих се. Ами дали аз съм надьосник? Аз мога да ти направя една корона. Обаче, страх ли те? Тогава застани тук и гледай само напред. Нито наляво, нито надясно, нито надясно. Само напред ще гледаш, няма да се обръщаш, няма да се страхуваш. А вие внимавайте! И така, за да направим тази магия, ще ми трябва вълшебна какво? Вълшебна пръчка, разбира се. И така, внимание, абракадабра, симсалабим. И ще пусне ръцете долу, не мърдей. Затворете така, изглежда всички деца. Михаела Върва. Всички деца се радвате, нали така? Обаче принцеса Михаела е много тъжна. И знаете ли защо? Ами защото си няма принц. Я да види, има ли някой желаещ принц? Айде, първи. Да, бързо. Добре. Бояне, гледай напред към децата. Нали знаеш, че както принцесите и принцовете също имат корона, нали така? Добре, внимание. Гледай напред, няма да се въртиш на никъде. И така, да направим корона. Внимание. Чакай, извинявай, просто... Един до друг. Ето това е първата им сватбена снимка. Ръкопляскания за принцесата Симка!
Сега, искате ли да остане короната, която е вълшебна и без да я пипвате след 2 минути, тя ще се изпари. Ако искате, можете и сами да се завършите. Ето, един малък подарък. Ти ще оставиш така. Вземи за всеки случай, ако ти затрябва, да си промениш мнението. Благодаря на децата още веднъж. Идете си на местата. Благодаря. В който пак ще трябва да се огледам. Я да видим. Добре, чакайте малко. Още не съм казал за какво ще повикам някого. Тишина. Нека да дойде, да вдигне ръчичка първо. Най-смелото момиченце. Айде сега ела ти. С русата коса и розовата буза. Ти момиченце ли си? Аз казах, момиченце да дойде. Ма, за тебе става въпрос, която те гледа. Не искаш ли да дойдеш? Не искаш. За втори път показвам някакви хора. Добре. Няма значение. Тишина. Тишина. Сега ще имате възможност. Как се казваш, Мила? Майя. Вая. Извинявай. Вая. Ти наистина ли си много смела? Добре. В такъв случай, искаш ли да дойдеш с мен на едно голямо пътешествие? Браво! Ама ти знаеш ли какво е това пътешествие? Ще отидем с един вълшебен асансьор до областите. Мале! Това се е Дава, нека да се гледам довиждане. Довиждане. Ние с Вая отиваме до областите. Махаме децата. Чао! Отиваме с Вая, отиваме чак до облака. Влез точно по средата. Ето пристигнахме в вълшебният асансьор. А сега, деца, малко напред, ако обичаш, точно така, косичката е по този начин. Внимание, мили деца! Сега ще предприемем едно тежко пътуване, което ще ни трябва вашата помощ. Знаят ли всички магическата дума? Сега внимавай. Ще направим една проба. Първо, аз ще броя до 3. Ето така. 1, 2, 3. И като кажа 3, всички заедно искам да кажете абракадабра. Хайде. 2, 3. Точно така. А сега ще го направим наистина. Внимание! Готова ли си, Мила? Майя, не се притеснявай, аз съм до теб. И така. 1, 2, 3. Ама не казвате абракадабра. Още веднъж. 1, 2, 3. Сега. Още веднъж. Хайде. 1, 2, 3. Деца, видяхте, че не е страшно и че е забавно. Сега, както говорихме, може ли да се организираме от всяка група да дойдат 3-4 деца?